إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Уважаеми братя, изключително съм радостен да бъда с вас тази вечер. Нека Аллах Субханаху ва Тааля да стори берекет, да се възползваме от тази вечер максимално и това знание, което вземеме днес, да ни послужи както на земният живот, така и в отвъдният. Скъпи братя, ще поговорим върху няколко точки, точки, които ние самите ще си намериме отговор. В края на лекцията, разбира се. А именно, страхът, нашият истински враг. Свободата от всички страхове и тревоги. Как можем да преодолеем страха от бъдещето? И възможно ли е да живеем живот без страх? Всички ние сме свидетели в какви времена живеем. Живеем в времена, където имуществото, време, в което къщите се оголемиха, но сърцата смалиха. Живеем във време, където психиатричните клиники, психиатричните болници се увеличават, а джамиите изпразват. Живеем във време, където някои хора, мислейки за бъдещето, какво ще се случи утре, мислят какво да направят, как да сложат край на своя живот. А не се замислят, че тези шепоти са от най-големият враг. Шейтанът. Тази вечер ще поговорим за един ключ. Ключ, който отваря всички врати. Ключът, който отваря вратите на щастието и ключът, който затваря вратите на нещастието. Искам да прочета едно стихотворение на един голям учен, ислямски учен, имам Шафии. Всички вие сте чували за имам Шафии, рахимахуллах. Той казва в едно от стихотворенията си: يا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر بخير فإن الفارج الله اليأس يقطع أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الكافي الله الله يحدث بعد العسر ميسرة لا تجزعن فإن القاسم الله إذا بليت فثق بالله وارض به إن الذي يكشف البلوى هو الله والله ما لك غير الله من أحد فحسبك الله في كل لك الله Едни прекрасни думи на имам Шафии, рахимахуллах, които галят душата на човек. Какво казва имам Шафии? Ей ти, загриженият! Загрижеността ще е облегчение –
Зарадвай се с добра новина, защото облегчението е от Аллах Субханаху ва Тааля. Отчаянието понякога покосява собственика си. Не се отчаивай, защото Аллах ти е достатъчен. Аллах създава лекота след трудностите. Не се страхувай, защото Аллах е съдията. Ако си страдащ, довери се на Аллах. Аллах ти е достатъчен. Валлахи, ти нямаш никой освен Аллах. Аллах ти е достатъчен във всичко, което имаш. Едни прекрасни думи на един велик човек, на една перфектна личност, имам Шафии рахимахуллах, говори в стихотворението си за това, че трябва да се уповаваме на Аллах Субханаху ва Тааля и за това, че след всяка една трудност Аллах Субханаху ва Тааля сторва лекота, сторва улеснение. Но предлагам да чуеме какво казва Халику Семавати вал Арт, владетелят на земята и на небесата. Какво казва Аллах Субханаху ва Тааля, казва в сурата Талак: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. За онзи, който се страхува истински от Аллах Субханаху ва Тааля, той ще стори изход. Онзи, който се страхува от Аллах Субханаху ва Тааля истински, той ще стори изход. Това е обещание на Аллах Субханаху ва Тааля. И ще го възнагради оттам, откъдето не е предполагал. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. И който се довери на Аллах Субханаху ва Тааля, той му е достатъчен. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Аллах осъществява своята повеля. Аллах направи мярка за всяко нещо. Аллах Субханаху ва Тааля, владетелят на земята и на небесата, говори за ключ, който отваря и най-строго пазените врати. Кой е този ключ? Питаме се, кой е този ключ, за който Аллах Субханаху ва Тааля говори в този аят? Аллах Субханаху ва Тааля говори за таква. Какво е таква? Таква означава богобоязан. Човек да се страхува истински от Аллах Субханаху ва Тааля. Има много определения за богобоязан, за таква. Таква означава да бъдеш там, където Аллах Субханаху ва Тааля ти е заповядал да бъдеш. Таква означава да не бъдеш там, където Аллах Субханаху ва Тааля не иска, където Аллах Субханаху ва Тааля ти е забранил да бъдеш. Това е таква. Да бъдеш там, където Аллах Субханаху ва Тааля ти е заповядал да бъдеш. Алхамдулиллах, алхамдулиллах, ние сме тук. Дошли сме да искаме опрощение от Аллах Субханаху ва Тааля, защото ние грешиме. Ние сме тук да научиме нещо за нашата религия и
да се изкачиме още едно стъпало по-близо към Аллах Субханаху ва Тааля. Ние можехме да бъдем на много други места, но ние сме тук. Тук, където Аллах Субханаху ва Тааля иска от нас да бъдеме. Това е таква. Човек да има страх да бъде там, където Аллах Субханаху ва Тааля му е заповядал да бъде. Един учен разказва за един младеж. За един богобоязлив младеж, който идва при него за съвет. Казва ученът: дойде при мен един младеж, наближаващ 30-те години на възрастта си. Младеж, който не притежава нищо. Нито диплома, нито работа, нито семейство, нито къща, нито съпруга, нито деца. Не притежава нищо този човек, този младеж. И казал наученият човек: посъветвай ме какво да правя с живота си. А ученият човек в отговор на това казал: اتقِ الله حيث ما كنت. Страхувай се от Аллах Субханаху ва Тааля, където и да си. Това е при мен. Това знам аз. Страхувай се от Аллах, където и да си. Не след дълго този младеж намира работа в един магазин като чистач, като помощник. Но казва този младеж, когато идвало време за намаз, той отслужвал молитвата си на време. Ас-салату аля вактиха. Намазът да се отслужва на време, както казва пратеника Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Явно този младеж е разбрал дълбокият смисъл на тези думи, които ученият човек му е казал: اتقِ الله حيث ما كنت. Страхувай се от Аллах, където и да си. Явно разбрал какво иска да му каже. След 2 години, казва ученият човек, след 2 години дойде при мен млад мъж, младеж с хубаво облекло. И ме покани на гости в къщата си. Къщата била голяма, красива, луксозна и била в най-хубавият квартал в града. Ученият човек посетил младежът и го попитал: познаваме ли се? А младежът казал: преди 2 години идвах при вас за съвет, а вие ме посъветвахте да се страхувам от Аллах Субханаху ва Тааля, където и да съм. А ученият човек казал: разкажи ми какво стана след нашата среща. След като те посъветвах да се страхуваш от Аллах Субханаху ва Тааля, какво стана? Казва: не след дълго намерих работа като чистач в един магазин. Бях много отговорен към работата си. Грижих се добре за магазина. Бях отговорен към работата си. В този магазин работеше девойче, което беше дъщеря на собственика на магазина, но казва: аз никога не погледнах към нея. Нито пък към онези жени, които идваха да пазаруват там. Аз не погледнах към тях. Страхува се от Аллах Субханаху ва Тааля. Казва: един ден собственикът на магазина, след като ме опозна добре, поиска от мен помощ. Сподели с мен, че е купил голяма къща
и иска да му помогна в обзавеждането на интериора, да му помогна с избирането на мебелите на къщата. И аз се съгласих, помогнах му. След като му помогнах, нали, собственикът на магазина харесва стилът, харесва вкусът, който има младежът, и иска от него помощ. След като той му помага с обзавеждането на къщата, казал: синко, младежо, ти си истински човек. Човек, който се страхува от Аллах субханаху ва тааля. Тогава собственикът на магазина взел ключовете и ги протегнал към младежът. Тези ключове са за теб. Приеми този подарък от мен. И го попитал дали иска да се ожени за неговата дъщеря. След като се оженили, Аллах субханаху ва тааля ги награждава с деца и казва: младежът, сега аз съм съпруг, баща и собственик на един от най-големите центрове в града. Аз съм собственик на един от най-големите търговски центрове в града. Такуа, богобоязан, искренност, уповаване към Аллах субханаху ва тааля, търпение, и Аллах субханаху ва тааля го възнаграждава оттам, откъдето не е очаквал. Младеж без нищо. Аллах субханаху ва тааля го възнаграждава с съпруга, с деца и с препитание. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Този аят, уважаеми братя, не се отнася само за този младеж. Този аят, този ключ, който отваря всички врати, се отнася за всеки един от вас. Иттакиллах. Имаш проблем. Имаш проблем в семейството. Имаш проблем с съпругата си. Имаш проблем с децата си. Имаш проблем с съседите си. Имаш проблем с хората. Иттакиллах. Страхувай се от Аллах субханаху ва тааля. Той е способен да ти отвори вратите на щастието. Той е способен да те възнагради оттам, откъдето не си и предполагал. Прекрасен аят. Невъзможно е да последваш Аллах и да загубиш. Невъзможно е да се противопоставиш на Аллах и да спечелиш. Бъди там, където Аллах субханаху ва тааля ти е заповядал да бъдеш. Какво казахме в началото на лекцията за определението на такуа? Да бъдеш там, да те вижда Аллах субханаху ва тааля там, където ти е заповядал да бъдеш, и да не те вижда там, където Аллах субханаху ва тааля ти е забранил да бъдеш. Бъди с Аллах субханаху ва тааля и той ще бъде с теб. Иза кана Аллаху маака, фаман алейк. Когато Аллах субханаху ва тааля е с теб, кой може да бъде срещу теб? Ва иза кана алейка, фаман маак. И когато Аллах субханаху ва тааля е срещу теб, кой може да бъде с теб? Бъди с Аллах, за да бъде с теб. За да ти улеснява,
за да ти отваря вратите на щастието. Когато един човек е мутеки, какво означава мутеки? Да бъде страхуващ от Аллах субханаху ва тааля. Тоест, не само да се страхува от Аллах субханаху ва тааля, да казва: Я Раби, аз се страхувам от теб. А да бъде там, където Аллах субханаху ва тааля иска той да бъде. Когато човек е мутеки, когато човек е страхуващ от Аллах, в този човек има всички хубави качества. В този човек има търпение. В този човек има ихтирам, има уважение. Уважение към по-големите, към по-възрастните, към родителите, към всички хора и към всички живи същества. Бъди муттеки, бъди богобоязлив. Страхувай се от Аллах субханаху ва тааля. Казва пратеникът Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям: Инни ла а'ламу аятан лау ахаза биха ан-насу лакафатхум. Наистина знам аят, ако хората се придържат към него, той им е достатъчен. Този аят им е достатъчен. Кой е този аят? وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. За онези, които се боят от Аллах субханаху ва тааля, той ще стори изход. Той ще им даде ключът, който отваря всички врати. Вратите не само на земята, а и на небесата, и ключът, който отваря портите на дженета. Ключът, който затваря вратите на нещастието, и ключът, който затваря вратите на джахеннема, на огъня. Алхамдулилла. Всички ние сме чели сура Юсуф. Всички ние знаем за Юсуф алейхи салям. Кой е Юсуф алейхи салям? Знаеме кой е Юсуф алейхи салям. През какви трудности, през какви изпитания е преминал Юсуф алейхи салям. Но заради богобоязма, който е имал, заради търпението, което е проявил към Аллах субханаху ва тааля в изпитанията си, заради доверието, което е имал, заради упованието, което е имал към Аллах, Аллах субханаху ва тааля го извисява. وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍ عَظِيمٍ. Но с това са удостоени само търпеливите, с това са удостоени само щастливците. Таква, богобоязан, да се страхуваш истински от Аллах субханаху ва тааля. Да знаеш истински, че Аллах субханаху ва тааля е с теб, където и да си. Затова ученият човек му казал: Иттеки Аллаха хайту ма кунт. Страхувай се от Аллах, където и да си. Без значение къде си. В България, в Англия, в Турция, в Саудитска Арабия, в Америка, където и да си. Страхувай се от Аллах субханаху ва тааля. Който търпи и се страхува от Аллах субханаху ва тааля, той никога няма да го разочарова. Саяджалу Аллаху баъда усри юсра. Аллах субханаху ва тааля ще стори улеснение след затруднението. Аллах субханаху ва тааля да ни стори да бъдем от онези, които се страхуват от Аллах субханаху ва тааля истински. Всички ние сме хора и във всеки един момент може да се отплеснеме, може да се
отдръпнеме от правия път, който Аллах Субханаху ва Тааля иска да сме на него, но ние трябва да знаеме, че Аллах Субханаху ва Тааля е упрощаващ. Аллах Субханаху ва Тааля ще ни упрости и ще ни отреди това, което искаме. Аллах Субханаху ва Тааля да ни стори от онези хора, които истински искат опрощение, да ни стори от онези, които искат препитанието от Аллах, да ни стори от онези, които наистина се уповават на Аллах Субханаху ва Тааля да спечелят дженета. Аллах Субханаху ва Тааля да бъде доволен от всички вас. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.